Замисляла съм се често за историята на Адам и Ева и връзката им с произхода на човечеството според някои алтернативни теории. Представете си, че древната раса, наречена Ану или Анунаки, е решила да смеси своята генетика с тази на естествено еволюиралите хоминиди на Земята, като например Homo erectus или Homo habilis, преди около 300 000 до 500 000 години. Така от тази генетична комбинация се ражда това, което днес наричаме Homo sapiens – ние самите. Много интересно ми е, че в тази история змията символизира знанието и мъдростта, предадени от анунаките, особено що се отнася до генетиката. Не е случайно, че днес двойната змия стои на медицинския символ. Това е препратка към структурата на ДНК. Но анунаките не са искали хората да имат достъп до това знание и затова яденето от дървото на познанието е било забранено. Идеята е била хората да останат по-подчинени. Още по-любопитно е, че според тези разкази райската градина не е била само едно място, а имало няколко лаборатории на анунаките по света, като най-важната се е намирала в днешния Близък изток, близо до река Ефрат. Именно там е бил оригиналният Едем, което всъщност е просто името на тази база. Харесва ми как тази история ни кара да се замислим за произхода си и за символиката, която носим дори в съвременната наука. Например, спиралата на ДНК като модерна версия на змията от древните митове. Благодаря ти, че беше част от това преживяване. Ако се абонираш, ще продължим да вървим напред заедно. С обич, Зорница Сребрева.